Здравейте, хора от YouTube! Днес искам си спрях клипа и продължаваме. Двойка си. Не, Ярчо, ще го натикам газа. О, в момента рестартват! Аз се зареда. А, къде си бе? Къде бе стреляш бе? Игор от YouTube фанта ще видим как не съм хак, защото той си мисли, че съм хак и сега ще видите, че съм просто добър. Как престани бе? Аз точно бех пред тебе с солана тежка. Това не доказва нищо. О, в момента съм с 15 FPS. На колко кръв си? Не! Презареждах! А, сега ще видим. Опа, замок ще го си изключа пак. Момента ти си с пушка, нали? Деба! Ти си с SMG? А, не доказва. Нищо, аз съм сега с втората. Ти си с калашник, нали? Не съм с калашник. Второто е SMG? О, да, включи ми се, яко това те... Кое бе? Те са те размазвам. Сега ще видим. А, демон! Как? Подяволите! Ме уби през сандъка! Почвам по целия мап. Какво? Почвам по целия мап, ти си с по-яко оръжие. Да, бе, ама съм с най-предиятелката ти, какво са. Е, къде си, къде си, къде си? По-близко съм, колкото си. По-якото, по-якото! Yes, взай го! Yes! Ама, аз пак си взе. Защо ти копали? Сега ще видите как ще го тепе. Айде, снайп на ярда, аз съм тука. Гледам със снайпера. Айде, идвай бе, те ме чакали. Аз съм си на ярда при моята база. Идвай. По-добър съм от тебе с тоя. Ама аз толкова. Тоже почти не ми взе кръв. На 80 кръв бех, точно. По-добър съм. Да, бе, добре, защото. Айде идвай, бе. Там съм. Да, точно си там! Да, как ли бегаш? Снайпера ли си? Да. Яш ми го. Слава бива на 100 кръв. Казвам ти бе, не съм как, ще видиш на клипче. Ще ти пратя линка на това. Ти имаш ли такова в YouTube? Не имам да си запрах парола. То не трябва ли да ти я запаметем за винаги? Е, таман да имам първи абонат! Деба, мамка ти, деба, как му би... Е, не ми взе пушката! Еее, пасам съвсем. Ти поне не ми взе оръжието. Ти си го гледаше към 50 пъти! А така, те гледам как го гледаш. Сега си го купил, нали? Аз 8 хиляди лева има. Да, хищен сте си купи, а не това е онова. Почти е никво HP не ми взе, имам 100 HP. Семка! А ти си по-яко от мене, бре. Виж разликата на CS-а.
Какво? Що бе? Е, ноу! Го малък клип стана. Почакай да кажем чао на YouTube. И... Почакай още един рунд. Е, деба. Добре. Чао. Айде, чао.